Здравейте, момчета! Тук имаме, всичко се затваря с конструкция. Това е спална, горе укачен таван, ще има лунички и тук трябва винил. Винил да се сложи, като имаме и контакти. Ще има допълнителни, клиентите ще кажат къде трябва да се сложи контакт. Тук трябва за маска, защото не е равно, и да се сложи винил. Тук имаме един отвор, този зъб трябва да се отвори. Тук е очертано, това трябва да го избием. Е така надолу. Така, тук имаме. Това се води кухня, стени, таван. Тук ще се оточат контактите, където са. Тук трябва да изкарам ВИК чиста вода, да прекарам до тук с мръсен канал. Тук за маска и подова настилка. Тук сме в баня. Така, от тук, от 110-ката фащаме, долу вляво избиваме за кухнята за чиста и мръсен канал 50-ка. И тук пускаме изводите от полипропилена, премахваме железните и тръгваме. Душ. Ще има тук душ, параван, мивка и моноблок. Като стените грунтираме бетон контакт и лепиме ПВЦ-то долу-горе. Тук ще има окачен таван. Този болер няма да го има, той ще се монтира хоризонтален тук. И тук ще има, кажете го, тук ще има и плафон. Почките, тук като ще има параван, тук ще се лепат долу върху тези.